Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пич, аз съм Преслав Трит Иванов и току-що с Калинка осъзнахме, че не сме записали първите 15 минути от Дейлито. Гадно ли? Освен това, осъзнахме, че не сме записали първите 15 минути от Дейлито. 9 часа. 9 часа след като започнахме Дейлито, т.е. 9 часа откакто дадохме пауза. Така че надявам се да може да го продължим без проблем. Дейлито е с Юда. Намираме се в една не лоша позиция. Имам избор тук между Кидни Стоун и нещо, което не искам, така че няма да го взема. И мисля, че се намираме в Депц 1. Дейлито е до... Дейлито е, разбира се, до... Шеул? Или Чест? Не съм много сигурен. Така и не се научих да ги различавам добре. Двете полуроида и негатива, но в крайна сметка е до дълбоко. И днес с Калинка си говорим за човекът, който спечели нашите сърца на президентския дебат. Господинът, известен като Митю Пищова, който пуска най-добрите бърнове, виждани някоя в президентска кампания, от сорта на само семейството ти ще гласува за теб, ако не се изпокарате, и сменяш си политическата партия по-често, отколкото аз си сменям жените, предвид, че Митю Пищова е минал 3/4 от жените на Балкански полуостров. Което означава, че Калинки, ти си специална. Или Митю Пищова е минал и теб. Знаеш, че пределно ясно знаеш, че Митю Пищова не е минал. Те е минал? Не е минал. А, докажи. А повече от както ти доказах? О, надей тук да издаваш корпоративни тайни. Те са ключови. И ти какво смяташ за Митю Пищова? Той достоен президент на България ли ще бъде? Тъй като аз съм сигурен, че той ще спечели изборите. Той няма как да не ги спечели, нали така? Естествено, ще е достоен. Ще бъде яко достоен, нали? Не виждам нищо лошо. Той е еманацията на гений. Той е еманацията на човек на народа. Да. Той се грижи за нашите баби и дядовци. Дава им кифтета, кебабчета, 100 села на ден минава. И това може да ви се струва глупаво и наивно, но България има нужда от такъв човек. Човек, който действа, а не който говори. Може би Митю Пищова дава малко, но той започва по правилния начин да дава. Защото хората имат нужда от това. И Митю Пищова е съвсем наясно с този факт. Той знае, че българина има нужда да вземе, затова Митю Пищова дава. Нали така? Мисля, че това е основният селинг поинт в предизборната му кампания. Мисля, че е добър селинг поинт. Определено мисля, че е добър селинг поинт. И ние всички като българи трябва да бъдем достойни и да се слушаме в думите на Димитър Маринов. По-добре известен от в българския фолклор като Митю Пищова. Нали така? Точно така. Какво смяташ за другите кандидати и кандидатки за президент? Явно един от тях си сменя партиите много често и само семейството му е гласувало за него. Да, и е дърт комунист. Другата не е безизвестна Цецка Цачева. Така? Какво за нея? Очевидно е една от най-грамотните хора на този свят. Що? Какво е написала? Някаква кардинална простотия ли е направила? Е, тя е оратор, смисъл, тя е невероятно красива, смисъл. Това също. Това много голяма прилика с това, нали, трески актьори. Да. Жера Депардьо. Недей да обиждаш така Жера Депардьо. И аз сега казах, къде приключи. Мисъл... Той поне има чарм харизма. Тоест исках да кажа, недей така да обиждаш Цецка. Имах, разбира се, предвид. Значи да, мисля, че Митю Пищова. Все пак той поне дава смисъл. Поне прави нещо. Той е най-достоен от всички. Мале, как го изтреска за половината му хия от... Абе, нямам идея как... При положение, смисъл, буквално 4 минути ми отне да мина това ниво. От както влязах в него, което означава, че ще бъде много трудно да се хване босръша. А определено ми се иска да хвана босръш. Изгубих темпо цялото това време. Empty Vessel е супер найс. Направо съжалявам за това хил тъп хапче вече. Направо съжалявам за това хил тъп хапче.
Трябва да оцеля мама от раз, нямам никакъв мапинг, така че ако оцеля мама от раз, ще бъде супер. Хеленки, хубав ли е ягодовия чипс? Отвратителен, никой не си замутваме. Отвратителен? Гадния ягодов чипс. Я дай да го пробвам. Гаден ягодов чипс. Смисъл, я съм сушени ягоди с вкусите, ама това не са сушени ягоди, това са... Това печени ягоди ли са? Огриски от ягоди. Това са смачка ягоди. Имам минута и половина да намеря мама. Не изглежда добре. Е, стига да. Добре, това е казино. Мисля, че това всъщност е пътя към боса. Мене... Това е отвратително. В началото не ти се... О, шит! Това не е мама! Това не е мама! Рип скинс. Мапинг. Мисля, че току-що официално изпуснахме отново бос ръша. Нещо не ни върви с тая бос ръша. Няма да го гона, няма как да го фана. Слушай, любимия ми нов коментар, който посетих. Так, прочти го. Ай, те, шо не поеха да е мале, колко ме е ядна. Не се изкарвали пари от YouTube. Видео я две понички по 12 лева, вие си имате хавърборд. Вие сте богати, запетайка. Какво? Не се изкарвали пари от YouTube, запетайка. Тоест няма запетайка, но трябва да има. Видео я две понички по 12 лева, вие си имате хавърборд. Вие сте богати, не се изкарвали пари от YouTube, да. Абе, тоя човек ретард ли? Ами, аз останам. Щеше да е супер да може да си вземем хавърборд, щяхме да си вземем и два със сигурност. Нямаше да е никак зле да си вземем два хавърборда, как ти се струва? А, мацка. Да, ще е хубаво, уви! Уви, нема кинти. Уви, нема кинти. Но какво се прави, мисъл? Ние сме богати, може да си го позволим. Е, все пак ви бъде повече по 12 лева. Нищо, че живее в държава, в която всичко струва, нали? Пет пъти повече, отколкото в България. Аз съм сигурен между другото, че Дидо не е показал, че яде поничка за 12 лева, за да парадира с това, а за да изкаже своето възмущение как поничка може да струва 12 лева. И това го казвам със сигурност, защото знам за какъв клип става въпрос и знам, че Дидака сме го обсъждали това и между нас е казал, бат, 12 лева поничка. Даже беше 14, ако трябва да съм честен. Оха. Ето ми го флайнга. Което е хубаво, защото така получавам и сърчицето, което ще мога да затворя до пълно червено сърце и евентуално да дам за Devil DLC и евентуално да активирам и Empty Vessel-а. Аре, хъск, аре, ева ми. О, тоя хъск не знае къде се намира. Беше му наложена Пернико доминацията на него. Ходим и се пак в Перник. Какво? Тебе не ти ли се ходи пак в Перник? Ходите се където иде. И на мене ми се ходи където иде. Ей, верно, трябва да направим нещо за нова година. Какво ще кажеш за 5-звезден хотел? И без това сме богати, може да си го позволим, ще отидем там с чисто новия ни автомобил за 120 000 лева. Добър план ли е? Красно. Ние сме богати. Какво? О, шит. Еми, защото... е по-газарско. Що не си го купим направо? Хотела ли? Да. Yeah. Чакай бе, не сме олигарци, ние сме просто богати хора. Range Това го казва от хронично. Да. Сме супер богати от YouTube. Да. YouTube Money ни дава тук неподозирани възможности. Между другото имам нова стратегия за биене на мама, която развих напоследък. Да доджвам само тук наляво и надясно. Без да се движа нагоре и надолу. Мисля, че е много добра стратегия, ама нямам орбитал или нещо, което да ми помогне да... Ох. Тук ми се наложи да мръдна. Но така е много... Ама то трябва да зареди много дълго. В смисъл, виж, като почна да трепери, като супер епилептичен пристъп, тогава вече има смисъл да го пусна.
Защото иначе само отскача един-два пъти не е достатъчно. Малкото гърглингче. Малкото гъркче. Да, мама, като нямаш някакъв орбител, колко време се бие тоя босс? Ух. Вау, е, нямаме девил стая. Нямаме девил стая, измама. Е така както сме тръгнали. А, това е много гадно, бе. Мисля, вижте какво е тънко, мое четеш вестник през него. Сладко е, защото е узахарено. Изкуствено подсладено и след това усещате вкуса на гнила сушена ягода все едно. Мега неприятно. Мега неприятно. Жал ми е за президентските избори в България. Американците си говорят колко им е зле на тях, ама дори не могат да видят колко ни е зле на нас. Мишел. Просто нереално. Просто нереално. С какво се случва на българските президентски избори? Ей, трябва е да гръмна от другата страна, глей. Това не е лошо да се го шмучеш. Да се хидратира такова стас, като прясна ягода, между другото. Прой да си измучиш едно. Но не мога да те предсакам, Калина. Проглеждаш през плановете ми. Толкова си бдителна. Никога не мога да те предсакам. Всеки ден ме предизвикваш. Знаете ли днес какво стана? Да, Калина, спря да ме обича. Значи, преслав се кола става колко часа? 8 и половина. Не бе. А! Става 4 часа след обед. Ние затова между другото изпряхме дейлите. Как ти де? Опа! Става такова и ми вика, умирам, много ми е зле. Аз съм някакво фокия. Той вика, не мога, супер зле ми. И си лягам. Което аз съответно на мен не ми се спи смисъл, аз не мога да спа по това време. И му казва, добре, аз ще имам другата стая да си правя нещо, там ще записам някакви неща. Не, ти не ме обичаш, искаш да си легнеш до мен, блблблбл. Как че не, нали, минахме го този период, ти в другата стая. И което ми така ми се обади, си говорим някакви по-стрим. Крампус, това трябва да е Крампус. Да. На неговия стрим, при което, е така, 10 минути по-късно, ми звъни телефона. Я преслав, сигам, what the fuck. Ти се обадил? Аз съм ти се обадил от леглото. Да! Нали това ти казвам, аз гледам другата стая, говориш ми така, ти се обади. Да, бе, да. Което, ти такова, и ми вика, искам да си ходиш. И аз някакво сега, знам, че му се спи, че е сънен и че това не е той, нали. Обаче някакво, знам как да реагирам. Нямам, аз питам, Крампус какво прави по-скоро? Защото аз нямам нищо тая игра. Тая игра съм супер слаб. При което ми казва, нали, аре, събираш ти нещата. И аз някакво... Казал съм ти да си събираш нещата. Казва ми, искам да си ходиш и аз ти казах, what the fuck, и ти ми каза, събираш ти нещата. Тогава аз дойдох тук и му казах, какво се случва. Той ми каза, Ливи ли имам пустото. Какво? При което аз знам, че той не казва... Какво съм казал? Сливи ли имам пустата, защото аз се питах, какво става, нали? При което ти викам, окей. И някакво знам, че... Нали всичко е тотално what the fuck. При което ти имам, нали, взимам си това фотоапарата, взимам си телефона. А ти си тръгнала да си тръгваш? Е да, беше ми ясно, че няма да стане, нали. Вау. Той ми вика, но ти не ме обичаш вече. И аз викам, смеши сега, ако искаш да си хода, ще си хода. И... Той някакво си така, не, аз не искам да си ходиш. What the fuck? Кажи ми какъв е проблема. Си така, не, ти не ме обичаш. А той е много смешен, като му се спи, защото говориш някакъв много странен глас. Ама лошото е, че буквално имам чувството, че това съм говорил на сън. Ами не, беше си на живо. Ма аз нямам спомен да съм се събуждал. Там бяха ти отворени очите, може съм много бустен. Дай се изправи. Изправил съм се! Ето съм в леглото изправил. What? Как си да е, аз някакъв... Калина, това е много странно. На мен ли го казваш, аз го преживявам. Трябва да отида се прегледам. А, и аз така мисля. Може да ми има нещо. Ай, защото си преуморен. Как си де? Е, така, после нещо ми сърдеше, че не си лягам при него. И аз пиша такова на ми така, пръща се събуди, то е някаква, а ясно,
Окей, оправи се. Джиджи. Окей. Ти си легнах, нали, защото той ми се сърдеше това. Само да мръдна, брат, и крайки не ме обичаш. What the fuck? Легнах си до него и да спахахте. Това да правя 2 часа, брат. И се буди такова в 8 часа. Колко часа? 8. Как ти кажа 8? Ние сме се спали. Make up your mind, моля те. Мале калинки, това е силно супер гадно да живееш с мен и да правя такива работи понякога. Е, в някакъв момент се свиква, обаче понякога е много. Ма какво се свиква? Аз не мога да се държа неадекватно. Аз знам, че не го правиш. Благодаря ти, че си толкова толерантна с булшита ми. Към булшита ми. Просто това е магическо. Макар, че си била готова да си тръгнеш. Пак ти благодаря. Много ясно, че нямаш да си... Тя калинка е демонстративна личност. Не, аз знаех какво ще кажа, смисъл знаех как ще реагира. Някакво просто знаех, че е така отворили вратата, ще почне ми говори нещо. Вау. Просто ще го докажем се. А между другото, най-тежко е като съм болен. Като съм болен е още по-зле. Е, да, защото не съм се разболявал да чукам на дървото, както се познаваме, ама... Горкоми. Какво? Горкоми. Да, тогава хода на сън. Тогава не си спомням по цели дни. Гледай как ги прецаках. Нали? О, кажи ми, че съм гений, бейби. Ще изпроса пердаха. Ако продължавам да правя. Опа. What? Проптозис? The fuck? Как да фък стана това? Откъде да иде това проптозис? Вау, когато играта ти дава проптозис for free. Да, въпросът е да хвана хъш. Защото ако не направя и хъш на този рън, ще е много фейл. Не, тука ставам доджебъл. А я ми гарантирана деви остава заради Godhead-а. Имам 20 секунди, ще го направя, нали? Е, не. Добре, добре. Готова. О! А! Е, това е. Панахме хъш. Дори да бях хванал босръш, едва ли щях да фана хъш. Така че... I have that... Ама нямам много хелт между другото. А хъш с про... Оу. Добре, това е хубаво. Я да вия. Тук много често има мазета, между другото. Много често съм забелязал, че тук има мазета. Добре, това е... Това е... Това Thundering Things ли или Bucket of Lard? Ще съм малко по-бавен, ама... И под малко по-бавен. Имам 3 стомпи ефекта в момента. 3! Аз съм стомпи звяр. Та Пандора наистина ли не ми даде нищо? Как ма та Пандора да не ми даде нищо? И бед трип хапче е така. Ооо. Добре. Не е толкова зле. Нека бомба! Споко виждам. Е, чакай, то, нали знаеш, че ми дава бонус демидж тоя пиран? Тука трябва да бия първата фаза на хъш като Blue Baby отблизо. Заради проптозиса, това ще е доста трудно. Но имам доста лък. Вау. Вау! Уф. Гледай колко мухи останаха. Ле. Я поне имам малко movement speed, мога да доджвам много прецизно. Но пък трябва да го бия отблизо. Което винаги е трудно. С хъш. Но пък имам мухите от Rotten бебето. Абе, аз имам Mal of the Void. Я чакай малко, аз съвсем забравих, че е Mal of the Void. О, то Mal of the Void колко демидж прави...
Той малък да войд колко демидж прави заради проптозиса. Гледай колко е огромен. Колкото повече демидж прави малък да войда, колкото по-голям е малък да войда, толкова повече демидж прави. Тук трябва да го изплющя пак. Съвсем го забравих този малък да войд, че го имам. Гледай колко демидж прави на хъш. Той го изпарява. О, ето ги дечурлята. Е много ясно, ма. Трябва да го заредя. Защото ако не ги изчистя, веднага почва фазата с... Стига, бе! Няма movement speed да мина по-бързо. Много damage прави. Много силен. И гледай колко... The fuck? Това е bullshit. Нямам време! Нищо, поне sequence брейкнах, няма да имам фаза с спаунъри. Но това ще ме удари. Нищо, поне... Поех супер много демидж. Беше бърз хъш, ама поех супер много демидж. Бърз, 2 минути, 2 минути хъш беше. Мисля самия... Това удари ли ме? Уоооо, това е моят скайп, споко. Абе, добре, защо скайпа ми постоянно е такова? В смисъл, постоянно го държа до едно дистърп и всеки път, примерно, веднъж на ден го пускам за 10 секунди и го забравям. Не владява нищо. Да, тук трябва да не поемам просто много демидж. Имам и пирония. Имам и пирония, така че всичко е добре. Нали така, Каленке? Ама не мога да бягам от тези бомби. Мале, това малък да войд колко е голям. Брутален. Мисля, че сме надолу, така че трябва да мина първо нагоре. Movement speed-а ми е пократителен, нямам право да бектраквам. Момент сега. Какво? Ще го видя на връщане. Но то да не се окаже, че после не съм сега. Ей, топ. Може и да е, да. Ма не би трябвало да е. Добре, защо като ме ударят ми се прекъсва това чардже на Малъв да войда? Много неприятно. Добре, това е крайна стая. Колко съм швлаги. Да, доста бавен съм така. Може и да е на сам боса, не дам. Билбо Шавлагинс. Ще дай да изкара. Ох. Да. Няма как, ще трябва да бектракна. Това е Сейтан. Сега ще убием Сейтан супер бързо. Мраза тези очи. Толкова са имба. Виж колко бързо стрелят. Мисля, те пускат втория Бринстон преди първия да е минал. Добре, чиста работа. Мангизи. 99 мангизи, макс шлак бонус, бата като Цецка Цачева. Целият шлак бонус на света е ней. То, дали мога да го ваншотна? Уф. Дори не ми трябва бонус демиджа, е така, толкова безумен демидж. Това е най-лъки проптозиса, който съм намирал. Дайте ми черни сърца, сега къде може да е тайната ста? Ето тука горе. И ето тука долу. Тайната ста може да бъде ето тука. Мисля, че е тука. Или долу.
Ето я. Много швак, много швак. А, момент. Имам тук доста пряк път, който си заслужава. Гледай колко офертен пряк път. Няма проблеми. Хейл Сейтан, хейл Сейтан, хейл Сейтан. Е. И тайминга ми беше оф. Ле-ле-ле-ле-ле. Да, ще го изпържа ли от раз? Уоу! Защо малък да бъде толкова лош днеска с всички, а? Добре, остава ни Dark Room. Dark Room. Много сме бавни, но няма проблеми. Я да видим Dark Room. Имаме ли гъпи части? Нямам никакъв спомен дали имаме гъпи части. Ще взема, може да станем гъпи. Макар, че нямам спомен. Да, много ясно. Гли, колко много демич. Това го искам. Стъна е винаги добре. Ай, изпуснах тук малко да войда втория. Пак го изтървах. О, то стън. Вена се изплаща. Е, тук няма movement speed да дожна дебелако, ма каквото и да става, няма movement speed да дожна дебелако. Така, боса е тук, интересно, намерихме боса, глей. Я да видим това колко шлак дава. 10 точки, уха, мама мия. Митака? Митака от вчера толкова го пържа. Два пъти изпържих Митака за 24 часа. Кажи му този път, че не спя. Кажи му, Преслав в момента не спи. Три удивителни. Да, той вземе ти звън и пак ще му затвори. Спреш ли стана ли? А, да, ти представяш ли си пак да звън на Толя? Тотално ми се разбисания последните два дена. Тотално ми се разбисания. Ама, тотално. Кажи му да не ми извиня, защото снимаме дейлито. Пише ли? Може ли да му звънна? Кажи, снимаме дейлито. Кажи му, първия път, като го снимахме, ти пак звънна. Уха. Три черни сърца, е така ми харесва. За шлага, шлага. О, то мало да войд. Твърде е силен. Що не ми дай сърца, бе? Що не ми дай сърца, а? А? Мало да войд. Мало да войд. Кои ретарди са му скъсали нервите? Кажи му, че до 5 минути ще му се обада. Какво? Я да видя, това... Какво разправя? Дай сега ще чуем. Я да видим, това ще ми даде ли точки? А, това да носа различен предмет има различно пеналти. Ма не съм сигурен, вземи точки. Ох, как чисти, как чисти. What? 6 боса в една става, what the fuck? Това е грозно, Акалина. Баляше ни пещата в антърната. Ей, нашата ли? Как? Уф. Антърнт, why you update, motherfuckers? Why you update? Трябва влезем, да разцъкаме. Нямам, важното е просто да завърша този рън с максимум хилт. За да имам максимум шлак. О, тостън. А, това между другото ще бъде много бърз ламп клиер. Много бърз ламп клиер. Е така с тънчето. Ле. Колко бърз да ламп беше това. Да, ще му звънем. И сме на 130 място. Йей! Ачо и Алфата сигурно са пред нас и двамата, я сега да видим. Само Алфата, Ачо къде е? Ачо е болен, ама... Рейдж квитнал е днеска. Вчера майче също е рейдж квитнал. Агрелиан, а не, умрял е? What?
Нещо напоследък му дропи консистентността. Алфата напоследък доминира, гледай. Това са три поредни за алфата. Да. Аз не съм печелил дейли от толкова много време. Трябва да си върна формата малко. Трябва да си върна формата. Определено. Това е всичко за днес, капичо. Извинете за краткото дейли. То не е много кратко, но просто изтървахме първите 4 нива. Малета жена! За вас бях представител 3-1 пичо и до скоро. Чао, чао!